Амин. Нека Господа на благослови, нека да преминем сега към Божието Слово. Искам да прочита от една история от Божието Слово, която се намира в Исая 36 глава от 1 до 10 стих. Исая 36 от 1 до 10. В 14-та година на цар Езекия, сирийският цар Сенахирим излезе против всичките укрепени юдейски градове, и ги превзе. Асирийският цар изпрати Рапсах от Лахис в Ерусалим с голяма войска при цар Езекия. И той застана при водопровода на горния водоем по пътя към Тапевичарската нива. Тогава при него излязоха управителят на двореца Илияким, Хилкиевия син, секретарят Шевна и летописецът Йоах, Асафовият син. И Рапсах им каза, кажете сега на Езекия, така казва великият цар, асирийския цар. Каква е тази увереност, на която ти уповаваш? Казвам ти, че твоето благоразумие и сила за воюване са само лицемерни думи. На кого се надяваш, че си възстанал против мен? Виж, ти се надяваш като че на тояга, на онази струшена тръстика на Египет, на която, ако се опре някой, ще се забуче в ръката му и ще я промуши. Такъв е египетският цар Фараон за всички, които се надяват на него. Но ако ми кажеш, на Господа нашия Бог то Той не е ли онзи, чието високи места и жертвени се примахна Езекия, като каза на Юдея и на Иерусалим, пред този жертвеник се покланете. И така, сега дайте хора в залог на Господаря ми, Сирийския цар, и аз ще ти дам 2000 коне, ако можеш от твоя страна да поставиш на тях ездачи. Как тогава ще отбуснеш един военачалник от най-низките слуги на Господаря ми но пак купуваваш на Египет за колесници и за конници. Без волята на Господ ли излязох сега на това място, за да го съсипя? Господ ми каза, излез против тази земя и я съсипи. Амин. Господи, благодарим Ти за Словото Ти, Боже. Благодаря Ти, Господи, че всеки път изпращаш Словото си на точния момент и на точното място, Господи, за всеки, който трябва да чуе Словото Ти, Боже. Нека Твоето Слово сега да се проповядва не от човека, Господи, не чрез мене, Боже но чрез силата и е помазанието на Твой дух, за да бъде като само нито една дума да не пада празна, Господи, но да докосва сърцата ни и да ни променя. В името на Господа Исуса Христа. Амен. Амен. Тази история, която прочетохме и се намира на няколко места в Божието Сол. и всеки път, когато я чита тази история, тя ме изумява. Първият път, когато прочетох тази история, беше в маршрутката от Сливен към Ямбо, преди повече от 10 години, сигурно, когато се връщах от университета там. И още от тогава тази история, винаги като е чита, просто маграва ма много. При възцаряването на Езекия, който когато се възцарява да бъде цар в Иерусалим, той е бил на малките 25 години. Царувайки продължителност на 29 години. каза: казва, не знаете, Солото за някои цари казва, че той е вършил зло пред Бога до всички дни на своето царуване. Обаче за езекия се казва, че той е вършил всичко, което е право пред Бога. Всичко, което е било добро пред Бога. Той е царят, който извърши няколко реформи в, Боже, в царството в, в Иерусалим. Три неща те са много, но три от нещата, които са много така сериозни. Първо, той отвори вратите на Господния дом. И не само ги отвори, но той ги поправи. Второто нещо, което той направи, той възстанови хвалението в Господния дом. Третото, и едно от най-важните, той възстанови пасхата. Нещо, което се беше загубило тогавашното време. И това са само три от малкото неща, които цар Езекия направи като на своите духовни, така да ги наречем, реформи в Иерусалим по време на своето царуване. Обаче в а, другото място, където тази история отново се говори във второ летописи искам да отворим. Второ летопис 30 и 31 глава 21 стих. Вижте какво се казва? Във всяка работа, второ, второ литописи е 31-21, във всяка работа, която започна относно служенето на Божия дом и закона и заповедите, които търсеше своя Бог, вършише от все сърце и успяваше. И отиваме веднага в следващата глава, първия стих. След тези неща и това проявление на вярност, ще спрем до тук, виждаме, че съвсем спокойно за... Езекия, можем да кажем, че е бил човек, който не само е бил с Бога, но е бил верен на Господа. И сега въпросът, който ние трябва да се запитаме, и аз, запитвайки себе си, нали, първо, преди, преди да се запитат другите, аз верен ли съм на Бога? Нещо, което Господ търси в своите слуги, е неговите слуги да бъдат верни. Знаете притчата за Исус за талантите? Какво каза? В малкото си бил всички думи Исус можеше да употреби, но той употреби една проста дума. Верен. В малкото си бил верен, над многото, над многото, ще те оставя. Както и във второ тим, Тимотей мисля, че беше, ако не събъркам, и за Христос се каза, че ако ние сме неверни, той остава верен, защото не може да се отрече от себе си нещо, което Господ търси и много привлича Божието присъствие в неговите деца и децата му да бъдат верни. И ето виждаме, че Езекия е бил човек, който е бил верен пред Бога. Виждаме как и Божието Слово определя проявления и явления на вярност. Тоест, съвсем спокойно, всеки един от Иерусалим и Бога е могъл да види верността в Езикия. Връщайки се на 36-та глава на Исаия, 36-та глава преди нея е 35-та глава, която много интересни стихове има в нея. Последния стих казва Изкупените от Господа ще се върнат и ще дойдат с възклицание в Сион, Вечно веселие ще бъде на главата им, ще придобият радост и веселие, а скърпи въздишка ще се отдалечат. Изведнъж от такъв хубав стих и от второ летописи 32 глава, първи стих, всичко говори за един момент от историята в Библията. Изведнъж виждаме, че след хубавото, понякога дори и на верените хора на Господа, се случват неща, които са неприятни. Знаете, нашия живот не е само цветя и розие, ами понякога е пълен с пътища, които не са хубави, не са приятни. Но затова е Божието Слово казва, че пътя към небесно, небесният Иерусалим е път, който е тесен. Път, който тясна е портата. Понякога пътят е труден. Понякога проблемите и атаките, които ние имаме, а, ли, те могат да имат два, Две, два, как да кажа, извора, източници. Когато ние не сме били верни на Бога и берем последствията на своите действия и решения, но може да бъдат точно заради това, защото ти си бил и си избрал да бъдеш верен на Бога. Виждаме това за Данаил, виждаме това за Моисей, виждаме за всички Божии мъже, които са избирали да бъдат верени на Бога бил си верен на Бога в Словото Му, в Твоето ежедневно ходене пред Бога. И знаете ли, най-важното е бил си верен на Бога, когато никой друг не те е виждал. Защото аз мога, така да кажа, да бъда верен на Бога, когато всички мои брати и сестри ме гледат. Защото тогава е, е ти си, нали, всички ще видят, нали, ако те видят, че не правиш нещо както трябва, нали, Абе, срама е, нали, сега ще ма говорят, нали, почва такива мисли в нашата глава да идва. Но когато никой не те вижда, когато единствения, който те вижда е Бог, когато си решил точно тогава ти да бъдеш верен, всичко това радва и се, и се принася пред Божият престол като тамян, като богоханна меризма пред Него. И всичко това радва неговото сърце радва Божието сърце, но и ядосва дяволът. И искам да видим няколко неща, които врагът прави, които ние правим и които Бог прави, когато дойде време, когато врагът да изправи директно срещу нас. Първото нещо, което а, врагът прави, е, той се опитва да спре Божието присъствие и Божият поток в твоят живот. Това го виждаме много ясно в 36-та глава, която започнахме вторият стих. Сирийският цар изпрати Рабсака в Лахис, Иерусалим и той къде застана? Вижте, застана при водопровода на горния водоем под рума на Тапавичарската нива. Този водопровод, той не е бил случайен водопровод. Просто да стои ей така някъде и никой да не го използва. Напротив, той е бил използван с тази вода, която е идвала оттам, се е поял целият град. Това, това е било нали, водоснабдяването към целият град. Обаче виждаме, че той застава на едно много стратегическо място, защото точно там, на това място, той може с, така да кажа, едно штракване на пръстите да спре цялото снабдяване към целия град. И че с тези ситуации, които ние преминаваме, а, нали, понякога дявола така прави, че да фокусира изцяло нашето внимание, фокус, мисъл, към самата ситуация, а не към това, което цели дарената ситуация. Както ще ви спомена за Данайо, идеята ни беше тия князе там, които казаха нали, на царя, никой да ни отправя молитва към друг Бог или друг цар, освен към Тебе. Те не са целяха техния цар да бъде издигнат и прославен, нали, единствен. Ами напротив, да спрат молитвата на Данаил, защото той какво правеше три пъти в деня? Отваряше прозореца си и се молеше за Израел. Това беше целта. И понякога, че всичките тия атаки, проблеми, трудности на работа, семейството в църквата, дявол цели точно това. Да спре връзката ти с Бога. Да спре водоснабдяването, така да кажем, нали? Божият поток, живата вода. Живата вода какво символизира? Прясната ти връзка с Бог, интимността ти с Бога. Той цели точно това и той застава точно там. И не само това. Другото нещо, което дявол е много а, голям експерт и обича да го прави, е това да прави много заед. Да те направи заед дори и с Божии дела. Дори и с нещо, което ти правиш за Бог. Защото когато ти правиш много неща за Бог, не ти остава време да си в близост с самия Бог, за който ти правиш всичко това нещо. И така, това, едно от нещата, които той прави, е да спре Божието присъствие и Божият поток, така да кажем, към тебе. Второто нещо, което той прави, е да убие твоята и моята увереност в Бога. След като вземе Божието присъствие от твоя живот, той иска да открадне и увереността, която ти имаш в Него, в Бога. Вижте в 34 стих. Какво му каза рапсак? Нали? Рапсак символизира дявола, заставайки пред Божия народ, той им казва, каква е тази увереност, на която ти оповаваш, защо? Или нали, с, ня... с други думи, той, какво каза на, на Езекия? Защо оповаваш на Бога? Господ няма да ти помогне. Господ е забравил, Господ не, не чува твоята молитва. Ти се молиш за това нещо толкова години, обаче Господ не чува твоята молитва. Господ, нали, това е нещо, което той много така дява говори на хората, когато се молят. Той отговаря на всички други хора, които са около тебе в твоят кръг. Обаче точно на тебе не няма да отговори. Точно на тебе няма да даде отговор на молитвата. Ти си сам. Никой няма да дойде да ти помогне. И между другото, нали, той казва, първо да не оповава, че е оповавал, нали, се на, на тая пречупена тръстика, царя на, за, на Египет, за фараон и после, на Госп... ако па кажеш на Господа, нашия Бог, поваваме, той, той не е ли, нали, тъй, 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 това, което прочетохме. Той иска да ти каже, че нито човек, нито Бога, няма никой, който да дойде да ти помогне и няма, ти ще си останеш сам и това е не само отнема Божието присъствие от тебе, но той отнема и увереността, която ти имаш в Бога. Вече не знаеш кой си, не знаеш, че си Негов си, Негова дъщеря и това, което ти имаш в Бога. И не само това, но и 10 стих на 36 на, на това, което ние четем. Не само Той отнема тези неща, но и Той иска да ти каже, че това е Божията воля за тебе. Ето вижте, без волята на Господ ли излязох сега да съсипя това място? Тоест, това, което дявола прави, е точно това, което Исус каза в Йоанна 10 глава, 10 стих, ако не събъркам, врага идва да заколи, да погуби, да убие. Това е, което прави врагът. Идва само да отнеме и да тъна, да те забие долу, ниско, да си без Бога. Това е което дявола прави, не звучи приятно, но сега е това, което трябва да, да, да видим е какво ние трябва да правим в дарената ситуация. Когато четах тази история нещо, което се потвърди с друго сол от соло от Божието сол, не спори с дявола. Дявола не е някой, с който ти да спориш. Това е точно както в Юда, ако ние прочетем, когато съборе, Архангел Михаил събореше с дявола за тялото на, на Мойсей. Той каза, той даже нали, не, не произнесе холителни думи към дявола, просто му каза, Господ ще таз, Няма смисъл ние да спорим с дявола, даже през, така, нали и брати и сестри от преди много съм казали, ще го смъмреш дява. тя дяволе. ли? Нали? Той ще му казваш, той ще му казваш. Обаче Божието Слово ни казва, че ни въобще няма смисъл да влизаме в разговори с Него. Това, което трябва да правим е да кажем, Господи, ти си. Когато дявола започна да татакува, започна да правим неща в твой живот, едно от нещата, които най-много ми прави впечатление, най-много из... изпъква такава, главата, когато чета всичкото това нещо. тази история и сега потем в 37-та глава на Исаия, следващата е тъй като равсак, един от начините, по които тогава се коментираха е чрез писмата, нали, пишат писмата и ги пращат на, на Езекия и той чете всичкото това нещо, че нали, Господ ги е обрекал на изтребление, че те ще погинат, няма кой да ги спаси, и това, което ми направи впечатление е в 14 стих на 37 глава и 15 след това. Казва, и като Езекия взе писмото от ръката на посланиците и го прочете, Езекия отиде в Господния дом и го разгъна пред Господа. И после Езекия се помоли на Господа. Вижте, най-сигурният начин. Тоест и най-сигурното място, където ти да отидеш, когато си под, както и апостол Павел казва, под огнените стрели на нечестивия на дявола, е да влезеш в Господния дом. Какво символизира Господния дом? Божието присъствие. Там, където е Господа. И всеки един от нас, това, което Исус каза в нашата скришна стаечка, не е да влезем. Там, където сме насаме с Бога. За да може Бог, който вижда в тайно да ти въздаде наяве. Той отиде, ето това много ма, много ма докосва наистина. каза, той отиде и разгъна писмото си. Но, Господи, ето, виж, виж, какво каза Рапсак. Даже каза за малко по-горе, че всички, и хората, които го прочетоха първо и после езекия, всички са се покрили с вретищи и пепел, защото осъзнават колко трудна е ситуацията, колко невъзможна по човешки е ситуацията. Буквално са обречени на на смърт, нали, ако Рапсак тръгне, нали, тъй по човешки да разсъждаваме. Той го разгърна пред Господа и се помоли. И това, което искам да ти кажа днес е, разгърни ти днес това писмо. Също, нали, ако съвърнем историята с сестир, когато а, тия вестоносци хората взеха писмото от Аман, който обрече на изтребление всички юдеи. Разгърни пред Бога писмото. Разгърни пред Бога трудността в твоето семейство. Разгърни пред Бога дали ще е било някаква болест, която си разбрал за децата ти, за семейството ти, за работата ти, за всичко. Разгърни пред Господа и му кажи, Господи, ето го. Виж писмото, Господи. Виж тая трудност, Господи. По човешки аз не мога да се боря, Господи, с това нещо. Но Господи, само че с Тебе. И каза, Той се помоли на Бога. И виждаме, че е колкото и реширано да звучи. Молитвата е ключа за всичко. Проблема с клишетата, нали, е, че още взето 99% от случаите те са верни. Решението на всеки твой проблем е разгръщайки това писмо пред Бога. Влизайки в Господния дом, през присъствието на Бога, носейки го това нещо, давайки го на Бога и оставайки го там. Каква беше тая специална молитва на... на на Езекия. Вижте как започва в 16 стих. Господи на силите, Боже Израилев, който сидиш между хировимите, ти само ти си Бог на всички земни царства, ти си направил небето и земята, приконил си охото си, приконил ухото си и чуй, отвори Господи очите си и виж, чуй всички думи на Сенахирим, които ги изпрати да похули живия Бог. Значи първото нещо, което той се обръща, казва Господи, на силите, който седиш, даже в сами се казва, че Господи е този, който обитава между хировимите. И това е малко така свързана символика с молитвата на Исус, отче наш, която ние знаем, казва Господи, който си на небесата. Тоест, казвайки това нещо, ние, молейки се на Бога, трябва да осъзнаем, че нашия Господ, Както беше, мисля, че в 46-ти псал най-накрая завършва Господ, седи цар над потопа. Господ, седи цар над всяка трудност и изпитание и всеки проблем в твоя живот. Господ, даже Господ го използва това нещо за трон, да си него, това той е проблем и тая е трудност е. е толкова малка, че не може да се сравни с Бога, който, каза Словото, обитава между хировимите. Същия Бог на който ние можем да се молим. Същия Бог, който на направи негови деца. Същия Бог, който казва словото и чува всяка наша молитва. Бог седи над всичко и над всеки. Значи първото нещо е Господ е над твоя проблем. Тоест такава беше молитвата. Не, Господи, толкова сме и трудно, Боже, не мога да продължа, Боже. Но не, молим се с този авторитет, който Бог ни е дал. Господи, Ти си Бог, над този проблем. Ти си Господ на силите. Ти си Господ, който обитаваш между херовимите Божи. Това нещо няма да ма срази и да ме порази. Второто нещо, Господи, чуй молитвата и прослави името си. Тук нещо много интересно казва. Господи, чуй всичките думи, които се на херим казва. Господи, чуй ги. Виж как сме онеправдани, виж как сме атакувани, Господи. И ще се върна в Лука мисля, че беше 8 глава, не се Когато началника на синагогата Ер отиде да се моли на Господа, на, Христос, каза Словото, падна цяла пред нозете на Бога. И му каза, Господи, смели се на дъщеря ми. Единствена дъщеричка имам, Господи. Смили се над нея, изцерия. Нали, Слушват се нещата с жена, с кръвотечението. И след това, докато той още говори, са моли, Господи, изцери, Нали, докато Исус говори още с, с тая жена, която той изцери, дойдоха, нали, какво казва, дойдоха от дома на, на Иери му казаха, не дей да мъчиш повече учителя, защото дъщеря ти умря. И другото каза, Исус чу думите. И още от тогава, когато го прочитах, си казвам, знаеш ли, че всеки път, когато дяволът ти говори неверни неща в главата, когато ти казва, че ти си сам, че няма никой до тебе, Господ няма да отговори на молитвата, че всичко в Твоя живот е вече приключено, няма надежда. Той каза, че Господ чува. Всичкото това и Той знае през какво преминаваш. Нито едно от събитията, нещата, през които ти си преминал, преминала, не са обегнали пред Бога. Господ ги е видял, Господ ги е чул, защото едно от имената на Бог е точно това. Господ, който вижда всичко. 37-та глава, пак 21-я стих, обаче, казва нали, Езекия е Самоли. И докато Самоли казва, тогава Исаия, Амосовият син, прати до Езекия е да кажа, така каза Господ Израелевия е Бог. Чух това, за което си се помолил на мене против Асирийския цар. Искам да отворим Данаил от 9-та глава. 23 стих, Данай от 9. 23. Когато ти почна да се молиш, заповедта излезе. И аз дойдох <coughs> да ти кажа това, защото си възлюбен, затова размисли за работата и разбери видението. Това са думите на ангелът, когато и дойде при Данаил, казва, когато ти започна да се молиш, заповед излезе за тебе. Виждате ли, момента в който ние започнем да се молим, както Езеки е започна да се моли, както Данаил, както вие, всеки един от нас сме се момента в който ние започнем да се молим, заповед от Бога, разрешението на нуждата, ключа за управлението прочитава словото, излезе от Бога. Тя идва обаче нали, на правилния момент, на точното време. Но това, което можем да насърчи тая вечер, че когато дявола ни каже, че Господ не чува нашите молитви, Господ не е забравил един вид. И само моля, мама, молитвата ми стига до небето, Господи, не ме чуваш. Солото докато още ти почна да се молиш заповед излезе за тебе. Езекия самоли, колко малко думи каза, но в същия момент, когато той самолише, Господ говори вече на Исая. Защото когато ти самолиш, Господ да чува и Господ работи. Ние не го виждаме с нашите човешки очи, но Господ работи. Всеки път, когато започваш да се молиш за твоята ситуация или за брат си или за сестра си. Слово идва от Бога винаги. И всичкото това нещо най-накрая заключвам с 37-та глава, отново 33-я стих. За това така каза Господ за Асирийския цар. Няма да влезе в този град нито ще хвърли там стрела, нито ще дойде пред него със щит, нито ще издигне против него могила. По пътя, по който е дошъл, него ще се върне. И в този град няма да влезе, казва Господ, защото ще защитя този град, за да го избавя заради себе си и заради слугата ми Давид. Амен. Господ чу молитвата и Словото казва, че Господ Казва, няма той да влезе да направи това нещо, за което каза. Ще защитя и тук каза, не ще използва някой друг, ами той самия, сам Господ, ще защити този град. Ще го избави заради себе си и заради слугата си Давид. Това, което мога да обобщя е, че верните от Господа, верните хора на Бога, понякога преминават през трудности и през изпитания, които никак не са приятни. Никак не са лесни. Но дори в самата трудност, в самото изпитание, дори когато рапсак е изправен срещу тебе, дори когато ти казва каква е тази твоя увереност, какво се надяваш на Господа. Господ няма да те избави, Господ няма да чуе молитвата ти, няма никой да дойде до тебе. Това, което ни каза Солото, че Езекия или ние, взимайки това писмо, взимайки тия вести, лошите вести, нещата, които чуваме и не са добре, Бог очаква от нас ние да отидем в Неговия дом, в Неговото присъствие, да ги разгърнем пред Него и да му кажем, Господи, ето ги. Молят се, защото ти си Бог, който обитаваш между хировимите. Ти си Бог, който този проблем, който аз имам, е една малка прашинка от Твоята мощ и това, което ти можеш да направиш, Господи. Господи, ти спаси моята безсмъртна душа и дари Исус за нас. Няма ли да оправиш този малък проблем? Той е малък за Бога. Ние го мислим голям за нас, но в Бога всичко е малко. И още когато се молим, още когато искаме от Бога разрешението на нуждата, запомни, че Господ още в този момент, когато се молиш, вече е направил плана за твоето избавление. И така, четири неща, които можем да запомним от нашите размишления днес. Първо, разгърни писмото пред Бога. Второ, отправи молитва и ще ти се отговори. Трето, Господ не само чува молитва, но и Той отговаря на Твоята молитва. И четвърто и последното, най-накрая на всичкото ти ще излизаш победител. Той ще те защити от врага и вместо да бъдеш победен, ще бъдеш победител за Божията слава. Нека Господа на благослови и запомнете, ти и аз сме победители в Бога. Победители сме, дори и дявола да се опитва да на срази и да на направи губещ со така че той винаги наводя в победоносно шествие, за да излезем най-накрая победители. И какво означава да бъдеш повече от победител? още преди битката да е свършила или да е започнала, ти вече знаеш, че си победител пред Бога. Амен. Господа на Бога све. Господи, аз ти благодаря за присъствието ти и за Твоето помазание, което ти ни даваш тази вечер, Господи. Моля те, Господи, нека Твоето слово, Господи, да докосне всеки един, който е има нужда да го чуе, че той не е сам, че той не е пропуснат, че той, Господи, ти не си преминал през Него и си го забравил, Господи, но Ти чуваш нашите молитви. Затова тая вечер ние разгръщаме нашите писма пред Тебе. Разгръщаме писмото от врага. Писмото, което ни казва, че ние няма да се справим, и Господи, че всичко в нашето семейство вече е загубено че баща ни и майка, майка ни са обречени, че нашите близки няма да са спасят, че няма надежда за работа, че няма надежда за нашето семейство, че всичко вече е погубено, Господи, и че няма светлина вече за нас, Господи. Ние разгръщаме това писмо на Тебе, Господи, който обитаваш между Хировимите. Ти, Господи, чуй нашата молитва, чуй думите на врагът ни, <към> които идват срещу нас, Господи. И отговори, и аз Ти благодаря, че още сега, когато ние се молим. Вярваме на Твоето Слово, че ти вече си дал отговор, вече си дал решение на нашия проблем. Благодаря Ти Господи, че най-накрая на всичко ще бъдем победители. Ще бъдем, Господи, тези, които Господи ще излезем победители и ще кажем, че Господ е бил с нас. Ще кажем слава на Тебе, Господи, че Ти се наизбавил. Слава на Тебе, Господи, че Ти чу нашата молитва. Слава на Тебе, Господи, че най-накрая ние не сме мъртви, но сме живи. И както и, и, Давид казва, аз няма да умра, но ще живея да разказвам за делата на Господа. Благодарим Ти, Господи. Благослови, Господи, всички, които в момента са болни. Благослови нашия брат, нашия пастор Янчо, Господи. Благослови и възстанови напълност. Благослови всички други които са болни, Господи, които не могат да дойдат на служба. Благослови, Татко, всеки един от нас. И наистина, нека тая вечер да се тръгнем по-близко до Тебе, по-здрави и по-силни. В името на Господа Исуса Христа Божия. Амин, Господи.